Здравейте, приятели! Ден 4. Може би е познат това място, който е бил тук. Решихме да се качим до село Ковачевица, тъй като си обещахме да го посетим още веднъж. Това е едно от най-прекрасните села из България. Изцяло старинно, което е направено като резерват. Тоест навътре с колите не може да се влиза, влизат само местните. Има бариера, спира се долу и от тук нагоре само пешачката, разглеждаш се измежду кълдаромените улици, си обикаляш. Направо е райско кътче. Ако все още не сте го посетили, ще оставя линк долу в описанието от предишните епизоди да го погледнете. Много е красиво и си заслужава. Така че ще направим една бърза разходчица. Пак отново ще хапнем и се пускаме надолу към Гоце Делчев и отиваме на отсрещния Балкан, където ни е нощувката в село Делчево. А там какво сме ви подготвили, ще разберете по-късно. И тъй като ние вече сме го обиколили, казахме на другите да направят маршрута, който ние сме минали. А ние ще се насладим тук на гледката и продължаваме надолу. И всъщност да кажем 2-3 думи за хотелчето в Добърско. Ако ходите в онзи край, непременно това е хотела, защото за тази цена получавате невероятни неща, добро обслужване, страхотни хора, хазяи. Храната е топ, хотела е топ, гледката от среща на Пирин и всички тези назъбени върхове е страхотна. Има басейн, който е към хотела на високо, подножието на рила сте, хладничко, слънцето пече, басейна, всичко бомба. И не на последно място си оставихме вратичка за къщата на баба Дешка, където правила невероятно шоу, така че сме си оставили и няколко скрити местенца, които питахме местните за тях. Така че следващия път сме при баба ти Дешка от фермата, който е гледал фермата, знае за нея. Къщата е невероятна, правило голям джумбиш, голям шоу. Така че мислим да посетим и да видим с какво ще ни изненадат и с не на последно място страхотните госби, които прави. Оставяме си малко нищица изненадки за следващия път, както и каштурките в село Гърмен, където са загадка, но следващия път ще ви ги покажем. От 3 до 6 август, нали, правим също така неоттъпкана пътека. Нали, пак камерна музика, които се събират много. Целия елит на България се събират. О, чудесно! Ние видяхме програмата. Училище, музей, галерия и Влезнахме правим вътре. такива мероприятия. Аз съм кмет съм на селото. Аз ще да задам следващия въпрос да ви се Не съм отворен към тия неща, които искат да дойдат тук. А вашето име е? Жуглев съм. Жуглев. Да, Жуглев. Колко жители сте постоянно? Ами около 47-8 човека сме, иначе лятото има много. Лятото са пълни? Не, лятото селото е пълно. Тук вече време не може Ама да знаеш. събота неделя или и през седмицата? Сега събота неделя ли е? Днес Да, сме да. вторник. Има някои дни, когато няма никой. Особено 15 август, като почнат децата училище, защото всичко е свързано и с децата. Да. Добре, сега това се води като резервация. Архитектурен резерват е Людмила Живкова. Си малък ти, сигурно не знаеш, Знаем. Людмила Живкова. Не е жена му, това е дъщеря му. Дъщеря му Людмила Живкова. Да. Тя ли го обявява като архитектурен резерват? Тя обявява доста. Тя сам много се занимава. Обявиха за архитектурен резерват и паметник на културата. То благодарение на това май е запазено село. Не, благодарение на хората е запазено село, не е на това. Тя го обявява и се тръгва, ти помниш. Благодарение на това събориха много къщи, защото имаше петилетка, която трябваше да се изпълни, къщата на овчаря, на козаря, на архитекта. Нали, събориха ги до основи и ги заебаха и не ги направиха. И не ги отчуждиха поне на хората къщи. И си ги, единствения плюс, че не ги отчуждиха, сега си ги вземаха хората и някои от тях ги възстановиха. Защото ако бяха ги отчуждили да ги вземе Те ги някой... отчуждиха, обаче направиха актове за отчуждаване.
Те само, да. Държавата не знаеш как отчуждаваш. Кметът ти казва, айде, тая къща не е твоя. Тази къща вече не е твоя, И търси се си брои да те други. направят за отчуждаване. Гледам, че реставрират и църквата, камбанарията. Тя доста... Хората събраха пари. Браво. То Не това е са поповете, всеки случай, не знаеш. И там го знаем. И той е също като държавата. Попа не дава, той само взима. държавата. А тук да питам аз туризма как е смисъл? Тук нагоре, нали това е последното? Или надолу? Тук нагоре е Сърница и Велинград. А, от тук може да се върши. 65 км е до Картуза от тук. Черен. Половината е черен. 18 км има черна. Те мотористите от тук нема. Телета, мотористи. Минаваш. Много хора се лъгат, минават отгоре, защото GPS-а ги изкарва през там и проблеми. Да. Пукат картери. Така. Стар български хляб. От село Добърско. Ето е и гледката. Браво. Ето и тази нова дестинация, която миналия път не успяхме да посетим. Между село Ковачевица и Горно Дряново има една пътечка. Ето от тук. Вече има и табела за водопад Буков, така е наречен. Преди нямаше толкова много информация и сме го пропуснали, а е точно на пътя. И сега мислим да го посетим, да видим колко е красив. Пътеката още в началото тръгва нагоре, рязко, но пък по табела го дават 300 метра, така че мисля, че не е много дълго. Сега ще видим колко е трудно, не би трябвало. И се движим точно покрай дирето. Ето тук нагоре. Тук вече започва малко по-стръмната част, но се личи, че е скоро правено. Така че въпросът е, че отсреща има друга стрелка и най-вероятно едната пътека води над него, а другата отива долу, точно където е водопада. Тъй че сега се качваме нагоре да видим какво е положението, а после мога да минем от другия край да видим някаква по-хубава гледна точка. От тук надолу се слиза покрай скалата и там нагоре. Тук вече ще се наложи да минем от другия край. Ето тук е благоприятно. Хоп! Ето. Още един знак, че сме в правилната посока. Тук даже сложили пейчица. Так. Цялата пътека отстрани е в Здравец. Може би когато цъфти ще бъде много красиво. Пак ще мигрираме от срещния край и се търсим откъде да минем измежду всичките тези камъни. Отсреща има друга пътечка. Тук нещо почва да се загубва от това срутване. Така че мисля, че от тук ще може да минем. Пазим апарата, защото е много важен. Дерето е много интересно. Сянчица. Голяма буква гора. Тук е малко по-отъпкано и се върви. Ето го водопада. Почна да се вижда. Так му го огрява слънцето. Страхотен.
Тук когато е пълноводно ще е много красив. Много яко. Наподобява на Орфеевия водопад над Девин, но тук има като че ли малко по-голям пад. Пада чак отгоре. Страхотно място, трябва да се посети. Приятели, ето го е поредното старо българско село. Намираме се в Делчево. То е доста старинно и запазено до днес. Днес сме в ето тази къщичка, а именно шапковата къщичка. Много е красива и сега мисля да ви покажа още от входа за какво става въпрос. Ето тук на входа чрез тези корени се изобразява и родословното дърво на фамилията Шапкови. И ето тук влизаме през портата и гледайте за каква гледка става въпрос още от влизането. Тук долу е Гоце Делчев, невероятно. А днес бяхме от среща. Среща за Леща, Ковачевица и другите стари български села. Айде на здраве! Здравейте, приятели! Ден 5 в нашето пътешествие и току-що тръгнахме отгоре от селото от Делчево и ще спрем тук по пътя, където се намира един страхотен водопад, поне по снимките така изглежда. Мислим да го посетим, дано има... Мислим да го посетим, дано има вода, за да направим някой хубав кадър. Отбивката за водопада е точно по пътя, по самия път за село Делчево нагоре, долу е Гоце Делчев. И по указание не би трябвало да е доста далеч, но около 10 на минути, така че тръгваме. Пътеката за момента е доста равничка и лежерна, тъй че е лесно проходима. Доколкото знам, изведнъж ще се стесни и ще навлезем направо долу в дефилето на реката и би трябвало там да е водопада. Така че сега ще разберем.
И ето тук, след като стигнете ето тази беседка, направо се влиза в дерето, от тук покрай тази тръба и вече сме в самото дере на реката. Най-вероятно тук е и водопада. Вау! Ето го и водопада. И така, да обобщим за водопада. До него стига за няма 10 на минути. Пътеката е изключително равна до него. Стига се до една беседка, съответно дирета е точно до беседката и водопада е там. Най-вероятно нагоре или надолу ще има и други водопадчета, но иска обхождане. Успяхме да направим няколко кадъра и сега се връщаме обратно. Ще слезем долу до Гоце Делчев. Вземем по една Гоце Делчевска баничка, да видим как ги правят тук. Добре ли са, зле ли са, трябва да опитаме. И тръгваме към ландшафтен исторически парк Градище, който е по пътя Гоце Делчев до Спат. Така че ако минавате по този път, може да се отбиете, да го разгледате. Ние не сме били до сега, пропуснахме го миналия път, понеже нямахме време всичко да обходим за един ден, но сега мислим да го пустим и се отправяме натам. Ето, че достигнахме и лесопарк Градище. Малко го подминахме, но се върнахме. Отидахме чак след Сатовча нататък, но подминахме го си, няма 15 км. Но се върнахме. Леко се объркваше табелите, тъй като има табели посетете лесопарка, но никъде не пише, че са тук. Затова е леко объркващо, но видите ли тези табели, значи сте на правилното място. Сега човек обясни много добре, че е кръгов маршрут и целият кръгов маршрут се прави около за 2 часа и половина. Ние не разполагаме с такова време, така че ще отидем до първата беседка, т.е. панорамната беседка, и ще се върнем, защото все пак сме и с малко детенце, но пътеката като цяло слиза чак долу в реката и има доста скални образования по пътя, така че е доста интересно, направено красиво и е хубаво да се посети покрай пътя, тъй че не е нужно да се отбивате някъде настрани. Такива неща ги популяризираме. Добре. Сега, ако искате да видите само човешката глава, човешкото изображение, съвсем близичко, тук долу в ниското има такава беседка. Заставате от беседката и тя се явява пред вас. Значи, говорим за човешката глава. Погледната от друг ъгъл, същата тази скала става на друго. Кой каквото го приличи. На мене ми прилича птица. Орел, браво. Твоето въображение е добро. Това е тази същата скала. Значи до там отиване и връщане 20 минутки. Сега, ако до половин час е следващия вариант, горе беседката между борчетата, виждате ли? Да. Между борчетата има беседка пак. Тя се явява там втората беседка. До там е около 30 до 40 минути отиване и връщане. На нея и викаме панорамната беседка. Говорим половин час. Да. Сте с детенце малинко. Така, сега може да се разделите. Да. Говорим вече трети вариант за един час. Ако искате, ако ви харесва, искате, тя си продължава, пътеката е една. Тя си води и е кръгова. Разбирате ли? Долу слиза на реката. За единия час говориме, след тези скали, от тази беседка горе, която е, се виждат тези скали. Малко след тях има едни много голи скали с заграждения, от които скали е стръмно, долу се вижда и се слуша реката. Разбирате? До там е един час отиване и връщане. И вече, ако следете надолу за към реката, има едни дървени стълбички, по-добре да се заобиколи цялата пътека, вместо да се връщате обратно, защото е много стръмно. Нали ми разбрате мисълта? Да. Значи, това са вариантите. 20 минути за главата, до там следват промушвалки, разбирате ли, костенурки, до главата са всичките неща. Горе вече пък е
кучето пазач. Самото светилище е горе преди беседката. Ще види, там има надписи, има пирамидка. Беседката и може да се спуснем до някъде и да се Това върнем. е. Оле, къде мина ти, бе? През провералката. Не, тази чанта не е на земята. Така. Минахме и ние през провералката. Костенурчето. Ето е костенурката. Главата, ръчичката и черупката. Ето. Е така, може би по-се вижда като костенурка. Много интересно. Може да се разхождат из горите, има площадчици. Има разни скали с причудливи форми, където всеки може да припознае някакво животно или нещо друго. Ето сега тук скачихме на някаква тераска. Пак с някаква скала. И ето може би няколко приличи. Да, точно това е главата. Ето е самата глава, очите, носа и устата. И гледа надолу към полето. Стигнахме беседката, която се води панорамна. Тоест от тук ще се вижда надолу полето. Ескара. Значи това е ескара. Ескарите са недвижими исторически обекти в Европа от първото хилядие преди Христа. Имат своеобразна декорация. Почти винаги са не битови, а свещени съоръжения, алтари, жертвеници, култови огнища. Те доказват, че там, където са разположени местното население в съответната епоха, е практикувало ритуали, свързани с култ към някакво божество. Да се знаете. Тук ли сме? Тук просто гледката. Тук е гледката си. Оттам отдолу минава пътечката за навръщане. Ето е и жабата. Обикаляш се. Ето, тук сега ще минем по трасето и не отидаха да я пускат на тролея. Първият елемент е тролея. Ей там, не знам дали се вижда от дървото и ще мине тук така до това дърво. И после почваме да минаваме по дърветата, по гумите и така нататък. Да бе, да, върви. Дай. Опа, за малко дупето. Трябва да прекараме това и тук прекарваме карабинерчето.
Слезните сега надолу. Опънахме ли се? Да, когато си готов. Чай само, че тук с инструмента да внимаваме. Пази го, че си млъкваш. Айде! Не мога да се обърна. Не бой се, няма да. Това ако го изпуснеш, няма да се качиш после, бе. Фермата. Да видиш колко дали им е лесно. Ой. Айде! Да беше най-трудно. Ай, давай. Това не е трудно въобще. Да, лъжете онова, докато усетиш. Това съм. Тук това въобще не е трудно. Къде тръгна, бе? Скъпи приятели, така приключва и нашето пътешествие в югозападните Родопи с тези селца и с тези локации, с тези каштурки. Надявам се да са ви харесали всичките епизоди до сега и ако е така, палец нагоре и се абонирайте за канала, където предстоят още много изненади тази година, да сме живи и здрави, за да може да ги осъществим. Така че, до нови срещи!